каква хубава ръка имаш? Ми ти си босилка! 24 карата жена! И цялата си от златова на силки! Юне, не е златова! Юне! Гледай тук! Колко злато се е насъбрало! И то пак от този същия човек! И кажи ни ми дума, не! Я, бе, не пише! И от нашето село, бе! Не, не от ваше село! Някъде от другата! Чуш човек! Ябанджия! Обе, този да не е фотографчета! Абе, малко, какво работи този човек? Кой човек? А, този ми! Абе, тънък му е занаят, тънък! Аз се порешавам! Не мога върши! Ти също го сикне! Е, такава е това му работа! Я виж път на моята ръка, бях ти ми излезне! Господи, не види нас до изкушение, да ви ви покава! А, е, му е! Той е същия човек! И на това ме ръка към! Абе, бе! Ете, тук си се разхожда! Ама, името му не пише! Ле! 10 казана са злато! Ай, стига! А! Я чакай! То това е било злато! Ами ракията ми дава! А, разправяш е 5 казана, а? Излъга! Кълна ми са тука, излъга! На, излъга! И твоята ръка е златна, кметичке! И пак от този човек! Я виж моята! Я виж моята! Чакай, мена! Ето тук отгоре! Ето! Навсякъде е този човек! Един и същи! И много злато ще ви донесе! Това десетки! Това хиляди! Милион? Хиляда хиляди! Милион? Анчък! А милиард? Кое? Милиард! Аз мога да броя само до милион! Е, хубаво се, аз малко се поморих! Не бъдете да покавам да пия нещо! Неколко пържолка, лице, да вика, бе, какво ти има там? Че съм гладена на тъмън, като гладен си. Дай ти му нещо, че не хафа се поверо. Не мога да имам, не мене. Ааа, така. Аз път хищ не вярваш, кажа. Не вярваш, ама, що на ръка да се покаже? Узнай, бе, над. Чиха се ли на мама? Узнай, до тя ни рекийка. Не, ма ти твоята комшика, бе, бе. Тук излага, на камътите излага. Душата ми е чиста като изворна водица. Тук кмете, че горка женица сама вдовица. Остави това! Ами сядай да мислим и той да я пръчия да издирим. Там ще е мането, там ще е злато. Мисля, фотографчията е чуж човек у вас. Сиреч и еванджия. Че толкова сте пълната с фотографическа кисия. Абе, занаята тъмна. Кой ще е? Кой ще бъде друг? Я чакай, ти от стаята му да имаш ключ? Има, за какво ти? Абе, една мисъл е сега ме проводе. Айде, петишке! Живей, дава да си! Сикмете! Айде сега дай тук 5 лева, че да стане работата! Манко! Ти 5 лева, ако стане тази работа, ще има още 5 пъти по 5. Ще стане! Аз какво съм казал, се е ставал, да знаеш? Айде, дама! Айде, дама, попе! Дай ти тук някой лев! Бъди, господе, от топ пари и от циганче балканче. Айде, мах! Намерим го, Петя! Намерим го! Какво става? Открим го! Ела ти го покажем! Ела ти го! Какво ти? Какво видя? Какво? Па! Ама каква? 50-та! Госуш като съща! Не се ли досещаш? Такива съм, защо ли други в нашата къща? И до сега ти не се досетиш. Абе, гледам глас този фотографчия, бади едни 50-таки, черпи наляво, надясно и залезто хистите правила. Е, какво бе? Кажи ми най-после. Кмете! Твоя търкерантен прави фалшиви пари! Фалшиви бе? Е, от това стъкло ги преважда. Айде бе. Кото бе? Гледате бе? И ти пиши, че е фалшива ден. Полицията ме мага. Ти лутни си, бе! Защо? От тук ще потече златото, както казва цигана. Истина, бе. Ето ви, златото. Ето му го казвато. Ох да му позати Господ устата на този циган. Самото провидение ни го праща. Стига мъки и неволи. Чакай, някой бихна. Най-напред ще разберем. Познавате се, че са фалшиви.
пешкото от ока. А не се ли познават? Ах, тогава! Трябва да са скъпи тия дрешки. Е, скъпи са. Ама аз дали